Според Wall Street Journal, водопроводчиците са новата милионерска класа в Америка. Водопроводчиците могат да печелят над $100 000 годишно, дори по време на рецесия. В това видео ще ви покажа как да започнете собствен бизнес с водопровод и как да получите виза E2, за да се преместите в Съединените щати. Ако не знаете как се извършва ВИК работа, това не е проблем. Можете да научите занаята чрез професионални училища, да се запишете в акредитирани програми, предлагащи цялостно обучение, чиракувания, да придобиете практически опит под ръководството на лицензирани професионалисти, онлайн курсове, уебсайтове предлагат курсове, обхващащи основите до напреднали техники в ВИК. Има много начини, по които водопроводчиците печелят пари в жилищния водопроводен бизнес. В строителството се инсталират нови водопроводни системи за нови домове или при реновации, включително водоснабдителни линии, дренажни системи и приспособления като мивки, туалетни, душове и други. Когато повечето хора мислят за водопроводчици, те си представят ремонти като поправка на течове, отпушване на канали, ремонт или подмяна на счупени съоръжения и поддържане на бойлери. Накрая инсталиране на уреди чрез свързване на миялни машини, перални и други уреди към водопроводни и дренажни системи. Нека поговорим за разходите. Регистрацията на бизнес ще струва около $200. Изберете тип предприятие като дружество с ограничена отговорност или корпорация в щата, в който ще регистрирате своя бизнес. Лицензирането и разрешителните ще струват около $1000 или повече в зависимост от вашето местоположение. Ще трябва да получите лиценз за водопровод и необходимите разрешителни. Оборудването ще струва между $5000 и $10 000 в зависимост от нуждите ви. Основните инструменти включват резачки за тръби, гаечни ключове, инспекционни камери и защитно оборудване. Ще ви трябва ван или камион, за да превозвате оборудването и уредите. Ако искате да купите автомобил без финансиране, очаквайте да похарчите $35 000 и повече. Можете да финансирате или наемете надежден ван или камион за около $500 месечно. Бизнес софтуера ще струва около $400 на месец за малка операция. Инвестирайте в софтуер като Service Titan за планиране, фактуриране и управление на клиенти. Застраховката ще струва около $1500 до $3000 годишно. Ще трябва да сключите обща отговорност и застраховка за търговски превозни средства. Маркетинга ще струва $5000 или повече на месец. Ще ви трябва уебсайт и бюджет за местна реклама. Общите прогнозирани начални разходи за откриване на водопроводен бизнес са приблизително $100 000. Софтуер като Service Titan помага да управлявате всички аспекти на водопроводния бизнес, да управлявате назначенията, да оптимизирате планирането и изпращането на екипите, автоматизирайте фактурирането, улеснете издаването на фактури и обработката на плащанията, следете инвентара, следете оборудването и материалите, подобрете връзките с клиентите, поддържайте документация и комуникирайте ефективно. Инвестирането в технологии подобрява производителността и удовлетвореността на клиентите. Вземете Service Titan или подобен софтуер, за да управлявате вашия водопроводен бизнес. Изборът на правилното местоположение е от критично значение. Използвайте анализ на пазарните пропуски, за да идентифицирате области с високо търсене на водопроводни услуги, но с старомодни конкуренти без добра онлайн присъствие. Обмислете растеж на населението. Бързо растящите градове се нуждаят от повече инфраструктурни услуги, нива на конкуренция. Райони с по-малко водопроводни бизнеси предлагат по-големи възможности, икономически показатели, силните местни икономики могат да подкрепят нови бизнеси. В големите градове ще забележите, че страхотните водопроводни компании се конкурират помежду си. Все пак можете да се отличите от конкуренцията. Създайте страхотно клиентско изживяване. Разработете безпроблемно клиентско пътуване с онлайн насрочване, прозрачни цени и актуализации на услугата в реално време. Можете да проведете видеоразговор с клиентите, за да разберете какъв е проблемът и да дадете ценова оценка без посещение на място. Водопроводните фирми, притежавани от жени, предлагат уникални предимства. Защо някои жени, които живеят сами, се чувстват по-сигурни, когато в дома им има жена, особено през нощта, по време на спешни случаи. Жените често се възприемат като по-надежни и по-малко вероятно да се възползват от уязвима ситуация. Жените обикновено имат силни комуникационни умения и по-емпатичен подход към обслужването на клиенти. Водопроводен бизнес, ръководен от жена, може да изпъкне на пренаситения пазар, като подчертае своята ангажираност към безопасността и удовлетвореността на клиентите. Предлагайте удължени гаранции за вашата работа и ги комуникирайте. Щедра гаранция, без поправка, без такса, например, може да изгради доверие и да подчертае увереността ви в услугите ви. Ако вашите конкуренти затварят в 6 часа, но вашият бизнес е отворен до 10 вечерта, ще получите много клиенти, които искат да насрочат ремонти след работно време. Благодарим ви, че гледахте. Ако това видео ви е било полезно, кажете ни в коментарите какви други видове бизнес искате да научите повече.